Русенци и гостите на града имаха възможност да видят подредбата на празничната трапеза, на която задължително присъстват нечетен брой постни ястия. Бе умесен и обреден хляб, който символизира изобилието. Мъжът в семейството, в случая кмета на Русе Пенчо Милков, прекадява обредната трапеза с благословия за здраве и берекет. Традицията повелява да се сложи и бъдник в огнището. Бъдникът се запалва и той трябва да гори през цялата нощ, да не огасва огъня, така както не огасва и звездата, която се е появила, когато се е родил Исус Христос. Около трапезата се гадае и каква ще бъде следващата година. Ето тук съм оставила люспи от лук, които са наречени за 12-те месеца през годината. Слага се сол и ако се е стопила солта, месецът ще е дъждовен. След това домакина посрещна коледарите, които благословиха с песни всички жители на Русе и общината. Най си обейди три синджира кола, деле, рамо ми рамо, на Гергьов ден кола, деле. Три синджира черни роби кола, деле, рамо ми рамо, на Гергьов ден кола, деле. Дълги пъти вървяхме, гъсти гори минахме, мътни реки касахме и краката се накарахме. На този господин гости ли дохме, то отвори чершими порти и ни покани във Франция до век. Ние мислим, че де Орал нападал, но не било Орал нападал, а наредил Божа трапеза. Божа трапеза и вид певец кравай. Кажете амин, дружина! Амин! Кмета от своя страна завърза и стегна със здрав възел автентична така на кърпа, за да имат всички желязно здраве и за по-голям берекет през следващата година. Пожелавам на вас, коледари, на вашите семейства, на всички тук, които сте, да бъдете здрави, да бъдем единни и наистина да посрещаме с добри очи всичко, което се случва в живота. Обичайте се и бъдете наистина щастливи за всеки един ден. Да бъде щастлив празник, да бъдем щастливи всички и здрави. Дай Боже! Всички участници и гости опитаха от традиционната коледна баница и от ритуалната пита.